Изреч. Та хора, както казвах, днес ще играем Майнкрафт 5 часа по-късно, честно много време. Майнкрафт, не само Майнкрафт, ще правим ново оцеляване, нов свят. Народ ще пусна лесно, защото нещо съм пуснал, така да го кажа. Пуснал съм, те казвам. И започваме света. Дом да е хубав. Да. Само не в джунглата, защото ако е в джунгла... Сега, на какво място е? Така. Сега да огледаме мястото, положението. Да, бати, точно на място, където мразя. Just chicken. Моля, туре. Връсти си там тъпо. Най-гадно е в началото, когато започваме всичко от начало, брате. Трябва да направят един апдейт. Че когато нещо започне да го чука, да се остане така. Докъде съм го започнал да чупя? В майковата е. Сега. Just chicken. И в майковата е. Го слагам тук. Нарочно се направих 2 честа. Да, 2 такива. Правя една кирка. Той ще ми трябва. И една брадва. Едно такова е равно на 4. Добре, така. Сега тук ще направя една тъпа брадва. Сега ще щупя тъй. Много съм следвате. Много съм разсеян в тази игра. Когато нещо е на живот и смърт, съм разсеян. Когато не е на живот и смърт, е много лесно да се живи. Just chicken update. О, то сме любимия баян. Взимам кирата. Такива баяни много ги обичам с сняг. С сняга го казвам със сарказъм, наистина много ги обожавам. Такива баями. Защото за мен са, така казвам, хубави. Just chicken. Трябва ми кол. Един шуеват. Just chicken. Дом се получи като другото населяване.
Така. Майко, стреснах се. Защото прави... Така 16 ще направите. Аре, дай ми играе, раме. Никакъв айрон. По-големият проблем сега е овцете. Ако намеря сега една овца, ще съм радостен. Така, сега искам едно нещо. Кажем, че това са тикви, които ми трябват. Добре, намерих всичко. Всички животни. Крава, прасе, кокошка. Единственото, което нямаме е тъпата факана овца. Ето, прасе. Ами хора, ето и нещата, които направих за това време. Едното нещо първо е лопатата, кирка, доста неща, много малко неща съм направил, бораче гледахте, се видим следващия епизод и бораче гледахте. Бай-бай!